ражда си, до него е жената тя. Най-добрата севда се казва. Виждала ли си унази законната му жена? Вярваш ли му, че я мрази и спят в отделни легла? Колко време чакаш, мила, с нея да се раздели? Ти за него би убила, но той за тебе дели. Всяка майка росен патрона не ражда. Той